Аз все се връщам в този град. И диря момчето, босоногото, което под синята смокиня вечер свири един мотив, донесен от морето. Не мога да го срещна. То се крие в изчезналите къщи и години. Морето други брегове ли мие? Изсъхна ли най-синята смокиня? Вратите са заключени отдавна. Прозорците са вече ослепели и ме познават някак много бавно. Връзниците отдавна посребрели. Изпиваме по чаша тъмно вино и всеки в свой отминал миг се взира. А някъде под синята смокиня едно хлапе, позната песен свири. Аз все се връщам в този град, незнаен и все по-чужд, и все по-неизвестен. Едно момче запя, но то не знае, че песента е всъщност моя песен.